И здравейте, аз съм Телито, БГ. Играем сини, Team Fortress цъкваме. И днес сме Дебоман. Както виждате повечето хора, днес играем с един приятел. Обади се, бе. Обади се. Здрасти. Може да ви се струва странно, но тия курви трябва трудно да се убият. Едното да му цъкне на главата и бойки яде. И съжалявам, мен остана без глава. Пиеш го ръбща. Това бе! Какво стана, бе? Ооо, прецъкав мен. И днес играем на... Не на това бе, човека. Това да е, защото сменях нивото. Играем с замък, нещо си отгледам. Ето сега трябва да влезем и да вземем поинт. Елай. Fuck yeah! What the fuck is you motherfucker bitches? What? Oh my fucking kidding me! Ще ти отреже главата, оставаш без глава. Айде, отрезах на главата. Не ме яш, без бой. Ноби. Честно, хората ви кажат, тия хора с големи хакове. И аз имах хак, ама не го използвам. Ония път ми прецака цялата игра. Ела бе, мършо. Ела ми бе. Малей, как се засилих, what the fuck? Ай сега ще видите как ще ги победим. С 300 зора. Не можете да накарате един аз да ви отстъпи, като го затепам, като го убия, като го шматкам и като му тръжа главата. Фак! За малко да падна. What the fuck? Мариане, къде отида, бе? Ами, тук съм. И днес трябва да печелим от сме големи шабаняци. Шабаняците няма да бъдат тук. И ще ги прецакаме още отгоре. Ау бе, Болиева, майка, не ти да казва да не удръш с мечове, бе, ей! По-малък си от мен. Майка ти не ти ли казвала и баща ти да не си играеш с брат ви, че ще убиеш него? Явно не е слушал, не е бил слуш. Ей то, с къмшик използване, то си голем, то с брадичка. Айде, превзема поинта, да ти откъсна главата, отиде на кино и да ти... Помощ! Той ще ме набие! Мариане! Помощ! What the fuck? What the fuck? Oh my god! Приспа ми се, човек. Ела бе, спай! Ево! Те е видео го тук. Как мина? Аре бе, тук. Ето го! Айде! Намерихме го. Усетих, че нещо пречи, ама... Ето го и още един приятел. Съжалявам, много неща не съм спечелил, но ето колко неща съм спечелил на Дебомана. Имам и още. Това от нашия бе. Дръжте ги! Дръжте ги, гаднярите мазни. Бързо! Ящи ги. Ящи им газета. Нямам такива. Бъдете послушни. Както иска да има. Бата иска да има. What the fuck? Той използва леден нож, човек. Леден високо използва това. Както виждате, този меч и щита много си върват. За тези, които не знаят за Team Fortress, само ги посъветвам. И
Днес ще снимаме сравнително кратко видео, или по-кратко ще бъде, от... Мисля, че ще бъдем големи курви. Oh my god, fucking kidding me. Yes! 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 Oh my fucking kidding me! Yay! Ами тук. Зайцунг. Айде, победихме ги. И като свършим тези рунтове, и този рунд, включим скип от камерата ми е бъгната. Но клипа ще ви хареса. И ще треба, майка! Айде, за генералния. Много извън факт. Ой, слънце, грей над нас и да ти еба майката. Бати преструваче, веднага ти повярвах. Ела бе, Мишко, просто деб. Аре, човек, не е честно, Не е честно, ще ти я пусна главичката малко. Са, без глава. О, постижение. Ава. Рим. Абе, това е нещо на китайски беше. И на китайски ми го пише, ама. Все пак докуцата. Хайде. Хора, играем с Assassin's Creed, ако сте чували за играта. Може да си я закупите. И да им струша главите, има убийни, се имаше бърняка. И ако са ни победят или ние тех, ще приключиме, но другия клип ще бъде на друго ниво. И факи ми отрезаха главата, човек. Мариана, аре бе, кога? Кога ще играеш като хората? Търси ме тъня. То ми се сме! Май! Асасин ме уби. Асасин ме уби. Нямам думи, човек. Нямам думи. И днес операцията, както ви казвам, е операция Дебуман. Рицара. Той е нещо като негър, но повечето хора му викат циганин. И аз не знам защо. Негрите са същи като циганите, ако да ви кажа. Затвори се вратата, fucking... Чакай, fucking kidded me, човек. И ми отреза главата, защо съм глава? Не, човек, нема, нема. Да ми държите главата. И това беше, хора. Надявам се да ви е харесало операцията Дебуман. И затова свършваме.